Конфликт между рибарски групи и Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури след смъртта на десетки делфини от началото на месеца. Морските вълци категорично отхвърлиха твърдението на медиите, че смъртта на интелигентните бозайници е настъпила след заплитането им в рибарски мрежи. Откакто се построи пред Варна за газта, от тогава почнаха и проблемите също с делфините. 4 години бяха изследвания от Емене до Калякра от Бат. 4 години там гърмяха, не остана жива риба. В страната няма конкретна държавна институция, която да обяви категорично становище за причините, довели до смъртта на делфините в Черно море. Стана ясно по време на среща между рибарските организации и държавните структури в Бургас. Рибарите са недоволни от решението на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури да сформира работна група, която да редуцира установените зони за риболов. Големият проблем е, че може един лаик, който няма никакво отношение към морето, няма представа за това какво се случва в морето, може да влезе при министър-председателя и оттам да последва една смъртна присъда от правителството за цял един поминък, за цял един бранш. Отидаха, излъгаха премиера и той какво? Махна с ръка, давайте да затваряме морето. Рибарите настояват да се оповести конкретната причина за смъртта на делфините, както и да се направи изследване на това как им влияят военните кораби, подводниците и подводните взривове. Те са категорични, че, цитирам, високата смъртност на делфините не е следствие на траленето и риболова. Тези делфини трупове, които сме намерили, няма външни признаци за насилствена смърт. Сега другата човешка намеса може и да е и косвена. Нали? Като например? Всякакви могат да бъдат причини. Заплитане в мрежи, може би? Заплитане в мрежи е също една от причините за смъртност, но не единствената. До този момент при извършените проверки, както на пристанища, така и на море, не е констатиран улов на делфин. Ще изчакаме реакция от държавните институции. Бяхме информирани, че в сряда ще има в София среща в Министерството на земеделието и храните и след това ще решим, но се чуха мнения да се евентуално се блокират пътища или рибарски пристанища, но все още рано да се говори за това нещо. Но сте готови да го направите? Да, бихме могли. Да, обществеността, рибарската от бранша са готови за това.